Здравейте! Правя това кратко видео, за да демонстрирам как може да се прехвърлите от старата версия към новата версия на Фактура 1, тъй като старата версия, за съжаление, скоро ще приключи своя живот. И така, за да преминете към новата версия, достатъчно е да кликнете на този линк, който ви праща директно на новият адрес, който текущо е www.faktura1.com, но в последствие, когато въвеждате faktura1.com, ще бъдете прехвърлени директно на тази страница. Можете, ако паролата ви е 8 или повече от 8 символа, вероятно ще успеете да влезете в новата версия с нея. Просто въвеждате имейла и текущата парола, която имате. Имайте предвид, че ако паролата е по-малка от 8 символа, няма да може да влезете с нея и трябва да минете през линка забравена парола. Ако сте забравили паролата, също използвате този линк. Достатъчно е да кликнете, да въведете имейла си и ние ще ви изпратим линк за смяна на паролата. Смяната на паролата важи само за новата версия, не и за старата, така че не се притеснявайте. Имайте предвид, че при смяната на паролата трябва да изберете доста по-сложна парола от гледна точка сигурност. Трябва да са минус 8 символа, да има малки, големи букви, поне една цифра и един специален символ. Ще видите възможните описани символи, когато стигнете до тази стъпка. След като сте сменили паролата си и сте влезли успешно в сайта, ще ви се зареди това работно табло, като ви обръщам внимание на тази част от екрана. Чрез този бутон вие може да копирате, и е задължително да го направите, всички издадени фактури от старата версия в новата версия. Кликвайки на този бутон, ще имате едно съобщение за потвърждение, дали искате да се копират. След като го изберете, аз няма да го избера, тъй като вече това е направено тук, всички фактури ще бъдат копирани. Имайте предвид, че ако имате много фактури в вашия профил, примерно 1000, 2000, 3000, това може да отнеме 2-3-5 минути. Така че, моля ви, имайте търпение, изчакайте търпеливо да бъдат копирани фактурите ви. След като бъдат копирани, в менюто фактури ще може да видите всичките си фактури. Прехвърлени са всички видове документи, проформи, стокови, оферти, вашите клиенти, така че нищо да не ви липсва. Единствено ви моля да обърнете внимание на настройки ДДС ставки, където е нужно да въведете някои по-специфични ДДС ставки, които ние не сме предвидили, за да може да си ги използвате. Много важно нещо е от този момент нататък да не използвате и двете версии едновременно. Защото при създаването на документ, примерно фактура, ако създадете един в новата и един в старата версия, ще имате две различни фактури с един и същ номер, което е много груба грешка и може да ви доведе до големи проблеми. Ако имате някакви затруднения или въпроси, кое, как, не се притеснявайте да се свържете с нас и да ви съдействаме за каквото и да било. Мислим, че всичко, което има в старата версия, го има и тук, като има и доста повече нови неща, така че да не изпитвате затруднение при прехвърлянето. Основната разлика естествено е визията. Да, различно е, но повярвайте ми, след издаването на няколко документа, вече всичко ще ви е ясно и няма да изпитвате никакви затруднения. Пак напомням, не се притеснявайте да ни пишете за всякакви въпроси. Успех пожелавам на всички!